Джам-джум, Глейка, сапрайв. Здравейте, здравейте, аз съм Иван, а не Нави. Нали? Ти съм си. И друг. В момента съм на почивка в Октопо. Както знаете от миналия клип, който го този клип буквално го правя. Когато направих миналия, който пак съм тук. И да, ей сега се връщам. Добре, сега ще пия вода. Кажи здрасти! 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 Оп! Оп! Закачиха се слушалките. Добре. Хайде пи. На капачката. Да, да. Да, пих студена хубава вода. Още малко. Я да ме прикрива. Прикрива. Само сега днес мога да говоря. Само в кипа. Няма да ме прикрива само част от устата. Може да се каже цялата уста. Но цялата глава чак. Още малко ще ме прикрива. Добре, в епизода ще видя дали това е по-силно или по-че. Е, по-че хубаво, чак. Махай се, муха. Аз не знам какво правя. В момента е към... Ей, сега ще кажа. В момент. Ще е по-лесно от телефона. Е, то пак не мога, когато са вклипа. Оф. 9:26 секунди. И да. Не знам какво да правя. Ох. Кеф. Ох. Кефен кеф. Не съм ли хубав? Аз съм. Четирма. Тим камерата, един от другата камера и аз. За себе си. С мен. Четири. Вече чувам някакви звуци, които не ме плаща, честно казано, ма. Ще чувам в другата стая. И тук мисля да преключа клипа и до скоро!